Днес ще играем GTA San Andreas. Този път обещах ви, в едно друго видео обещах ви, че ще играем частта с влакът, как ще откраднеме влакът, ще ви покажа как може да се открадне влака и хора, и така хора. Нека да започваме GTA San Andreas, разбира се хора. В момента, ако си мислите, че играя на компютър или лаптоп или PlayStation, не. Играя я на телефон. Хора, съжалявам за миналото видео, че не беше цялата игра, че не беше цялото видео, но обещавам ви, че днес ще бъде цялото видео. Хора, за начало ще откраднем колелото. Хора, сега ще покараме малко назадна. И готово. Отиваме на гарата, открадваме влака и ще ви покажа какво може влакът. И така хора. И като хора излезна от релси влакът, ще спра. И за това хора за сега. И сега хора за сега правя цялата част на видеото без миналата. Без тази, която снимах. Съжалявам хора, че миналия път не успях да снимам цялата, но хора, това е положението. Просто не успях, не ми даде, но сега вече ще кача цялото видео. Цялата игра. Как играя и така хора. Просто трябва сега да изчакаме малко влака. Като дойде той ще спре тук. И готово хора. И като спре. И като спре целта. Добре, като спре целта хора. Като спре целта. Ето го хора, влакът. Той сега ще спре. И ние почваме да го крадеме. Хора, той не спира още. Даже не намалява. Хора, ще го поспра. Хора, спря. И целта е хора, влакът като спре. Целта е влакът спира и ние го открадваме. Тръгваме хора. Тръгваме от тук. И готово. Ето го влакът. Сега трябва хора да изкараме толкова много по-бързо. Трябва да караме много бързо, за да като стигнем завой, да се преобърне влакът. За целта е за това трябва да засилиме колкото се може. За да може влакът да излезе от релси и да видите якото нещо. Якия влак. Тоест нормалния влак как излиза от релси хора. Затова реших просто да карам колкото се може толкова по-бързо, за да може хора да успея буквално. Сега след малко хора ще успея. Сега след малко ще се появи рязък завой. Релсите няма да бъдат добри и влака ще се преобърне. Ето тук почва хора. Хора, тук. Хора, видяхте ли? Как влакът. Ето го хора влакът. Това вече е едната част на влакът. Хора, видяхте ли влакът как се сцепи? Как се сцепи хора? Влака. Излизам от влакът. И хора, мале, какво направих? Развалих хубав влак. Сега отивам в града. И
Там хора, ще приключи видеото. И така, хора. И така. Видяхте го влакът, хора, как излезна от релси. Сега трябва да откраднем една кола. Да гепиме количка. Да гепиме кола, трябва да гепиме. Хора, докато е стовара червен, гепиме си една количка и минаваме на червено. Само да го изкараме този. Тръгваме, хора. Хора, пишете в коментарите, ако искате как да спазвам правилата в играта. В GTA San Andreas, ако искате, пишете в коментарите. Дали искате да се опитам, хора, да играем играта GTA San Andreas. Как да спазваме правилата. Хора, искате ли? Само напишете в коментарите дали искате искате част, която да спазваме правилата в GTA San Andreas. Само трябва да напишете в коментарите и ще снимам видео как спазвам как спазвам правилата. И ако не успея, просто не знам какво ще стане, хора. И сега спирам видеото, само да мина. Само тук да паркирам на къщичката. В моята къща. Хора, слизам от колата. И така, хора. И ще ви казвам чао! И абонирайте се за канала ми и оставете по един лайк. Чао!